Почитателите на поп-фолка са от вида Chalgus audientis. Това е една от най-разпространените биологични форми на живот в страната. Поп-фолк фенът е двупръст бозайник, който постоянно штрака с пръсти и никога не остави отпечатъци, понеже фалангите на пръста и палеца му са гладки като бебешко дупе. Представителите на този вид се групират на стаден принцип. Според учени, те са по-скоро нощни създания, а според самите тях, те обичат да избухват. Те са вярващи същества, като често цитират текстовете на любимите си пророци. За да подчертаят своята религиозност, те често се отказват от това да имат други божества. Размножаването на Chalgus audientis се случва непрестанно. То се проповядва в изключително големи мащаби, често на хаотичен принцип и много пъти за една нощ в текстовете на популярните пророци. Естествен враг на поп-фолк феновете е олиото, докато гелът е сред най-добрите им приятели. Макар често да умеят да се сливат с представителите на другите видове, оперението на поп-фолк феновете варира. Често те носят анцук, като го наричат гордо анцунг, но в повечето случаи се залага на висшата италианска мода или нейния по-евтин еквивалент с китайски привкус. Учени са открили, че почти 100% от останалите видове могат да станат поп-фолк почитатели след употреба на течности с високо етанолово съдържание. Същевременно все още не е синтезирана течност, водеща до обратния процес.